Здравейте! Сега ще ви разкажа малко за едно място, където се намирам в момента. Селото Санклабури в Тайланд. Намира се на брега на едно много масивно езеро, ама наистина огромно. Това нищо не е отпред, което се вижда. Ще се опитам да зумна. Това е само тук началния ръкав. Селото е на около 10 на километра от границата с Миянмар и езерото и е това там отсреща са част от националния парк, резерват Као Лаем. И самото езеро така се нарича Као Лаем. Сега, какво е интересно за това езеро и за този резерват? Тук е най-голямата концентрация на тигри в Тайланд. Имат стабилна популация. Това е по-редкия индокитайски подвид. Както знаете, тигрите са доста опасни, ядат хора редовно, включително в Тайланд. И тук, например, е там някъде отзад, преди 2 години, да кажем, тигър е нападнал човек. Той се отбранявал с там вила или кол ли, не разбрах. И е успял да оцелее, тежко ранен, но за съжаление двете му кучета са дали геройски живота си в защита на стопанина си срещу тигъра и не са оцелели. Това трябва да ви говори достатъчно за какво става на въпрос. Това е доста див район. Има, мисля, че в този резерват гледах някъде към 800 вида птици, бозайници, земноводни, влечуги, кралски кобри тук някъде. Някой беше снимал тия дни. Въобще е сериозна работа. Сега аз ще се разходя малко навътре в резервата, но преди това ще кажа няколко думи за самото село Санклабури. Значи, то е, както казах, близо до границата с Миянмар и една част от населението всъщност са бежанци. И не са от главните тайландски народности, ами са от народността Мон и народността Каран или Каян, както чух да му казват. Сега това отсреща, я да ви мога ли да го зумна. Да, вижда се горе-долу. Това е селото на Мон, една от народностите. Говори език не свързан с тайландския. Имат интересни местни синоси и там, я да видим мога ли също това да го зумна. Да. Това е отзад, само че дърветата пречат. Както и да е. Това е моста на Мон, се нарича, който свързва тази част на Санклабури с тази, в която съм в момента. Другата народност са Каран, както казах. Те също предимно в Миянмар се срещат и те също имат много особени техни синоси. Те са към един от клоновете на сино-тибетските етноси, но не към китайския. Техен отделен си. Района е, общо взето, местни туристи го знаят и го посещават. Такива като мен са много голяма рядкост. Мисля, че видях 2 до момента и то защото сега е някакъв национален празник.
И тук има голяма туристическа кампания да привлекат туристи, но общо взето днес вече не е национален празник и мисля, че съм сам единствен чужденец тук. Местница, както обичайно за тайландците, много учтиви, много възпитани, работливи, просто са бедни. Тук мисля, че по мен от ресторантите, дори в по-хубавите са, да кажем, 2 евро могат да достигнат. Иначе може да ядете и за 1 евро. Заплатите пак са така. На някои по-такива шикарни места, може би 2 евро на час, но масово работят за 1 евро. За разлика от разни там големи градове, като Банкок, Чианг Мей, Паттайя, Пукет. Не знам дали въобще. Мисля, че имаш. Май мярнах някъде салон масажистки. Такъв за традиционен масаж, но тук няма такива неща. Такива туристически атракции. Проституция, барове с момичета. Не, тук си е абсолютно традиционно селце. Масово може да видите по бреговете на цялото езеро. Хората си живеят в плуващи къщи. Се занимават с риболов. Ето ги. Тук около моста има 1-2 такива, които всъщност се дават и под наем. И може, ако искате, всъщност това се казва туристи, ако дойдат тук, да седнат да се настанят в някои от тези плуващи къщички. Сега в стара будистка традиция има много хубави статуи, храмове. Ето ви една статуя на Буда на върха. Златна. Сега как го открих това място, говорих с тайландци и те първо иди в Банкок, иди в Паттайя, иди на Нана плаца, разни такива места, където хората, туристите обичайно ходят. Аз обаче им казах, искам да видя нещо по-истинско и по-тайландско. И един каза, знаеш ли, иди на езерото Као Лем. Има едно много хубаво село, там чужденци няма. И се оказа прав. Това е перла в короната. Има изобилие на диви животни. Хората са много такива местни, селски. Ако някой иска да се заселва в Тайланд, може би тук е добра идея да дойде. Разбира се, няма много инфраструктура, въпреки че има, мисля, че 2 редовни рейса до Банкок на ден. Един със сигурност 100%, но мисля, че има и втори. Имат 2 като супермаркетчета, въпреки че е супер малко. Хубава болница. Общо взето, ако ви трябва нещо, да пътувате 6-7 часа минимум с рейс до Банкок. Сега в заключение мога да ви кажа, че съм възхитен. Това е една от най-хубавите и живописни места, които съм виждал. С едни от най-хубавите и симпатични хора. Тропици обаче няма нищо общо с други видове тропици. Най-вече безопасността. Тропици, особено Южна Америка и Африка, може би Шри-Ланка и други такива места са прочути с това, че са такива места с насилие, престъпност и въобще хората са една така особена порода. Тук няма такова нещо. Хората са много найс и наистина е безопасно. Стига да не ви лапне тигър или да не настъпите някоя кралска кобра, животът е много добър.
Добре, това е за сега и очаквайте скоро следващото видео.